Всяка нация, голяма или малка, преживява мигове на небилия възход. В следващите мигове няма да стане дума за болен патриотизъм, а за необходимостта да знаем историята си, за да имаме бъдеще като такъв. Миналото изобилства от цяла преляда духовници, неуморими книжовници, общественици и борци за свобода. Много от училищата в родината ни носят техните имена. Историята е съхранила спомена за достойни хора, живеели и работили и завършили земния си път, не за лични и материални блага, в името на своята родина. И тук е време да възкликнем: възхвала, поклон и всички заедно да се върнем назад към първоизточника на нашето духовно богатство. Отец Паисий, основоположник на българското възраждане, канонизиран за светец от Българската православна църква, а сакралният му труд „История славено-българска“ остава вечен белег върху българското съзнание. О, неразумни юрле! Поради що се срамиш да се наречеш българин? Или не са имали българе, царство и господарство? Ти, българино, не прелещяй се, знай свой род и език. Васил Иванов Кончев, Левски, символ на чест, достоинство и свобода, ръководител на Българския централен революционен комитет, жертвал себе си в полза на родината, а демократичните му идеи и идея не достигнат и днес. Нашето драгоценно отечество се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя към благодействието, така, защото да бъдем равни с другите европейски народи. Добри Чинтулов, поет и герой на българското национално възраждане. Българи, юнаци, ще ли още спим? Дигайте байраци, да се освободим! О, лъв, събуди се от дълбоки сън и силно провикни се от Балкана вън! Пушки и топове, като загърмят, саби и ножове ще да задрънчат. Евлоги и Христо Георгиеви помагали на българските болници, читалища и училища в България и Румъния. След освобождението Евлоги Георгиев дарява място и средства за построяване на първото висше училище в България, днешния Софийски университет. Само надеждата, че аз ще мога да участвам в проспяването и величието на Отечеството, ме прави добро спокойно. Христо Ботев, поет, революционер, деец на българското национално освободително движение, водач на чета, слиза от кораба Радецки, за да води безмилостни боеве с турците. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от плещите си в името на свободата и за благото на цялото човечество. Райна Поп-Георгиева, по-широко известна като Райна княгиня, е българска учителка и акушерка. Тя ушива знамето на Панагюрския таен революционен комитет. Тогава, по желанието на гражданите, трябваше да взема знамето в свои ръце, да препаша сабя и револвер и да седна на бял кон, за да ги известя,
че 5-вековното турско иго е отхвърлено за винаги! Винаги!